Здравейте, скъпи приятели! Вие сте добре дошли в този видеоклип. Днес имаме един прекрасен гост, който ни гостува. И това, което правим в този YouTube канал е точно това, че ще викаме различни хора, които съм сигурен, че ще са ви интересни. Така че въпросите, които ще задаваме, ще интересуват номер едно всички младежи, защото канала е на младежи ЛВТ от град Самоков. Но и най-вече хората, които са християни, дори не са. Така че останете до края на клипа. Насърчаваме ви да останете до края, защото ще чуете неща, които са интересни и засягат напълно вашия живот. Днес ни гостува един толкова прекрасен и уважаван пастор и това е пастор Божидар. Добре си дошъл, пасторе, при нас. Радваме се. Добре сте заварили, момчета. Почваме малко с един интересен въпрос, който е личен спрямо него. Как си повярвал в Бог, пасторе? Това е много, бих казал, интересен въпрос, защото отговор на този въпрос при всеки човек е различен и може би много рядко има еднакъв отговор или отговор, който си съвпада с отговора на друг човек. При моя случай нещата се случват малко бих казал по свръхестествен начин, понеже преди да се родя, аз имал пророчество, че ще се родя, понеже в моето семейство, хората, които познават моето семейство, които знаят историята на моето семейство, всъщност, моят баща беше пияница, не вярваше в Бог. Играеше хазарт и тем подобни неща, докато майка ми вярваше в Бог и се молеше за него и баща ми искаше много да има момче, но това момче не се появяваше. И аз имам 6 сестри. И когато аз се родих, седмото дете в семейството, това е моментът, в който баща ми се покаява. И когато аз се раждам в вече оформено християнско семейство. И още от ранна възраст в моя живот основно роля изиграха моите родители. Понеже първо те ме научиха в стъпките на християнството и какво значи да вярваш в Бог и всъщност кой е Бог. И основно, пак казвам, те изиграха огромна роля да вярвам в Бог, да опозная Бог и това да зная кой е Бог и какво е направил за мен. След това, естествено, имайки избор, разбирайки кое е добро и кое е зло, още от ранна възраст, когато те учат кой е Бог и какво е направил за теб, ти няма как да се отделиш от Него. И като цяло аз от малък повярвах и израснах в църква. Това е моят отговор. При мен няма някакво свидетелство, което да е станало и то да ме е върнало или да ме е привлякло. Разбираш ли? Пораснах в църквата и живях в църквата и все още съм в църквата и вярвам, че до края на живота ми ще бъда в църквата и не само в църквата, но и с Бога. Кога мечтал ли си за служение в църквата или извън църквата? Да, абсолютно да. Човекът, който е при Бог, мисля, че трябва да мечтае. И мечтите му и всичко, което иска да постигне, би следвало и би трябвало да бъдат свързани с Бог най-напред и с църквата. И като цяло аз още от малък усещах нещо, което не зная как да го обясня, но всеки човек, който има специален призив, наричам го специален призив, защото Господ вика човеците при себе си да бъдат спасени, но също така в това спасение след това има друга група, която той вика и призовава да бъдат служители. Това се изпитва и се усеща и се разбира само вътрешно, в духа ти. Ти разбираш, че Бог те вика за определено служение и аз го усещах това, че Бог ме вика за това служение да говоря за Исус. Така го усещах в началото, да говоря просто за Исус. Но всъщност това беше целият план на Бог, да запали в мен един огън, който да потърси повече за Него и кой е Той, да позная повече Него, за да може след време, естествено Божия план, да влезе в действие и по този начин, усещайки това чувство да опозная повече кой е Бог, разбрах и видях, и хората около мен най-вече видяха, не само аз, че призивът ми е да проповядвам и да говоря за Исус. Как разбра, че Бог те иска в това служение като пастор, понеже ти си пастор в момента? И нека да влезем малко по-детайлно. Няма проблем, да.
Кой беше преломният момент за теб, в който осъзна, че Да. наистина ти си призван за там? Кой беше момента, в който наистина беше твърдо убеден, че ти вече трябва да проповядваш и че ти вече трябва да бъдеш като някой, който да влияе на младите хора към по-добро, а именно да проповядват и да благовестяват и да правят ученици за Христос? Имах един ден, в който се случи нещо необикновено и нещо отвъд това, което човек разбира или отвъд това, което човек може да проумее. Имах свръхестествено посещение от Бог в моята стая, докато тогава не бях женен, бях младеж. Докато четях книгата на пророк Езекил и една случка, в която Бог му показва как в храма има идолопоклонство и как свещениците всъщност се покланят на идоли. Това нещо много ме жегна, започнах да плача и тогава се случи за първ път нещо с мен, което след това не е спряло и до ден днешен не спира. Чух вътрешен глас, който ми каза: вземи лист и химикал и напиши служение угодно на Всемогъщия. Тогава, пишейки това, аз плачех и го пишех. След това дойдоха още думи и накрая то стана като една тема и това беше моментът, в който разбрах, че Бог иска да ми даде слово, за да може аз да го предам на хората. По този начин се убедих, че трябва да бъда част от семейството на Бог и не само, но по-специално да проповядвам и да говоря Неговото Слово. След това имах безброй такива случки. Следващия момент, в който разбрах и осъзнах, че Бог ме вика като служител и специално като пастор, е моментът, в който трябваше да отида да уча библейско и точно тогава дойде един човек, който каза: може да се запишеш на библейско и да учиш, защото за теб това е нужно и върху теб виждаме нещо, което след време ще стане като служение и Бог ще проработи в това. Тогава отидохме на интервю, минахме интервюто, зададоха там някои въпроси и след това започнах да уча библейско в София, в презвитарианско училище, завърших го, учихме 3 години, научих съм доста оттам и всъщност в библейското училище не научаваш само библейски неща. Трябва да стане ясно на това, на хората, които слушат, които гледат или които искат да отидат. Поне така беше в училище, което бях аз, защото там не те учат само върху словото и върху основни вярвания или учения и предмети, но всъщност там те учат да бъдеш слуга на другите. Вие бяхте там и знаете за какво става въпрос. Всъщност след всеки час и след всеки ден, в който ние свършахме обучението, ние трябваше да вземем парцалите и кофите и трябваше да измиеме коридора, трябваше да измиеме кухнята, трябваше да измиеме стаите, трябваше всичко да светне, дори и тоалетните, включително да почистиме всички тоалетни и естествено, ако оставаше време, те ни караха да почистваме и двора. И те казаха: няма как, да станеш пастор, ако не преминеш през тези неща. А мога да ви кажа, че още преди да отида на библейско училище, доста от нещата, още като младеж, специално в тази църква Йоветил, ги преминах като разпоредител. През 2006 година, на 13 години ставам разпоредител и от тогава служа на Господа, като в служение говориме. Първо бях като разпоредител. И това беше момента, в който, когато отидох и учих библейско и завърших, и напълно осъзнах, че Бог ме вика за това нещо. Вероятен отговор, защото наистина и това, което ние преминахме в това библейско училище, не само те учи на това да знаеш да тълкуваш Словото и на различните предмети, но наистина изгражда в тебе навици, които ти помагат след това в живота ти. Абсолютно. И следващите въпроси, които ще влезнеме, са въпроси по-скоро от хората, които те самите зададоха тези въпроси. Да. Но ние няма да кажем кой въпросът кой е. Качихме в нашата група в Инстаграм, в нашия профил, какво бихте искали да зададете на един пастор, какъв въпрос, но без да знаеш кой си. И първият въпрос е: как да привлечем половинката си от света? И аз ще го разделя на две, за да има възможности за младежи и за хора, които са семейни. Защото има много, познавам дори хора, които са младежи и те по един или по друг начин са се свързали с партньор, който от света, но искат да го привлечат при Бога.
А и също и семейно отношение, когато Да. семейство са заедно и те искат същото. Така че този отговор ще е много важен. Това е въпрос, който много хора биха казали, че основното да привлечеш твоята приятелка, ако си младеж, или твоята жена, ако вече си семейен, е да се молиш. Но всъщност молитвата е един разговор и споделяне с Бог, или изискване на някой, или да стане нещо с живота ти, но всъщност ако ти се молиш, но да привлечеш определен човек и да дойде при Бог, но ако самият ти живот не показва на този човек, че Бог е всичко в живота ти, че животът ти е посветен и истински, ти следваш Бог и искаш всичко, което правиш, да бъде за Бог. Ако животът ти не свидетелства и не говори, мисля, че и молитвата няма как да промени и да докосне и да докара този човек до покаяние. Понеже когато все още бяхме гаджета с моята сега жена, вършим се малко назад. Когато ние започнахме нашата връзка като младежи, тя не беше в църквата. Тя посещаваше църквата периодично. И когато ние започнахме да се срещаме и да излизаме, аз си казах следното. Виж, има нещо в живота ми, което няма как и няма начин аз да го заменя. И това е Бог и вярата ми в Него. И ако ти искаш да бъдеш с мен, ще трябва да разбереш това нещо и да го проумееш, че аз не мога да се откажа от Бог и от вярата ми. Не, че тя ми е казала, че трябва да се откажа, но понякога самите обстоятелства те карат по такъв начин, че ти избираш човека пред Бога. И аз казах, че ако искаш да бъдем заедно, така и казах, трябва по същия начин и ти да вярваш в Бог и да ме подкрепяш навсякъде, в църквата и извън църквата и в вярата ми в Бог. И също така не спирах, всъщност сега стигаме вече до молитвата, не спирах да се моля за нея. Нямаше вечер, нямаше ден, нямаше момент, в който да не моля Бог да й се открие лично, да й докосне сърцето и тя да го приеме. И това стана. Бог не се забави много. Защото тя не беше твърде далеч от Бог. Както казва едно слово, апостол Павел казва, дано биха се покаяли и биха опознали Бог, дано, защото Той не е далеч от всеки един от нас. Стига да го потърси. Следващия въпрос е малко по-задълбочен, защото човека, който го е писал, очевидно се чувства зле, че не е близо до Бог. Да. Какво се случва, когато човек е с закоравяло сърце? И какво трябва да прави, за да премахне закоравялото си сърце? Това е много хубав въпрос. И тук влиза в роля Божията сила, защото вижте, има неща, които ние като човеци, колкото и да искаме да променим, няма да може да променим. Защото Бог е поставил неща в човека, които само Той може да променя. Спомняте си случката, когато израелтяните бяха в робство и Бог изпраща Мойсей, за да ги освободи, но Библията казва, че въпреки всички напасти, бедствия и знамения, които Бог е направил, за да покаже на фараона, че той е Бог. Библията казва, че сърцето на фараона е било закоравяло. Но там има нещо много интересно, което много хора може би пропускат или не искат да го приемат. Там пише в Изход, че Бог е закоравил сърцето на фараона и дава отговор защо. За да покаже своята мощ и своята сила, за да бъде познат сред народите. Защото по това време, когато Мойсей отива да освобождава народът чрез Божият замисъл и призив, всъщност Египет е била една от най-силните и влиятелни империи. И много от народите по това време и също така империите около нея, те се страхуваха от тях да не ги нападат или да не им направят нещо египтяните, понеже те имаха огромна войска и ресурси, с които можеха да победят всяка една армия по това време. И всъщност Бог праща Мойсей при една подготвена, обучена, твърде голяма и мощна армия и империя с думите освободи моят народ от някой непознат Бог от Ханаан и от Израилевата земя.
всъщност която по това време все още не съществуваше за тях. Тя беше там, но за тях тя не съществуваше. И всъщност това е момент, в който ние можем да се спомним едно слово, което, ако не се лъжи, Еремия казва, че човешкото сърце е променливо и страшно болно. Вижте, сърцето не е само закоравяло. Сърцето може да бъде и болно. Може да бъде и болно. И Еремия казва, кой може да опознае това болно сърце? Кой може? Задава въпрос и отговаря и казва, кой може освен Господ? И може би ще отговоря на този въпрос последния начин. Никой не може да поправи това каменно или закоравяло сърце, или променливо сърце, освен Господ. Никой не може да го изцели. Никой не може да го разбере, освен Господ. И има и нещо друго свързано с сърцето. Знаете, че Библията казва, че каквото пазиме, нали, в нашия живот, ние пазим много неща. Пазим семейството си, пазим здравето си, пазим близките си, но той казва, от всичко, което пазиш най-много, пази твоето сърце. Защото сърцето играе огромна роля. И си спомним едно слово, в което Ездра казва, насочи своето сърце да изучава и да изпълнява Божият закон и да учи за наредби в Израил от другите. Много е важно към кое насочваш твоето сърце, но отговорът ми е, че само Бог и никой друг може да промени и може да обърне това каменно сърце. И след това идва едно пророчество в книгата на пророк Езекил, който казва, и ще дойдат дни, които аз ще махна каменното сърце и ще дам меко сърце. И аз вярвам в това слово, че Бог го прави. Но само Бог го прави, никой друг. Как да постим? Има ли правилен начин? Да, абсолютно да. Абсолютно има правилен начин и Библията казва по какъв начин трябва да се пости, но преди това трябва да осъзнаем, че понякога постът няма да бъде лесен. В повечето случаи е труден. И след време, ако се научиш истински да бъдеш посветен и да правиш нещата за Бог от сърце, така както Той желае, постът ще ти бъде лесен. Но онова, което разбирам и онова, което може би четем и изследваме в Словото, е, че пророк Исаия говори за истинския пост. Пророк Исаия говори за истинския пост и казва, когато постиш, постът не е ли да се смириш пред Бог? Казва, постът не е ли да вършиш онова, което Бог иска, а не твоите дела? Постът не е ли да помогнеш на някой? Постът не е ли да покажеш на някой светлината и да го изведеш от тъмнината? И след това надолу изброява още много други неща. И всъщност той ни показва какъв трябва да бъде постът, който Бог иска да приеме от нас, а не постът, който човекът си мисли, че е правилен или някой му е казал, че е правилен. И нещо друго свързано с поста е, че Исус в Новия Завет казва, а ти когато постиш, помажи главата си, да не би другите да разберат, че си в пост. Или ти да покажеш с твоята унилост или слабост, че си в пост. Трябва да се държиш, трябва да покажеш сила и всъщност трябва, както казва Исус, да помажеш себе си. Много хора не го разбират това, но Исус го казва, че когато постиме, ние трябва да помажем себе си. За да не личи, че ние сме в пост и това, което го правим в тайно, Библията казва, един ден Отец ще го изяви. Има нещо друго. Има пост, който може да бъде 40-дневен, който много малко хора може в днешно време да кажат, че са го направили или са взели. Има Даниилов пост, който е 21 дена, в който Даниил, всъщност книгата на пророк Даниил, в 10 глава, говори за този пост. И той казва, 21 дни не съм вкусил хляб и вино, нищо, и съм постил. Дори казва Даниил, не съм помазал себе си. Той казва, след като свършиха тези 21 дни, тогава аз помазах себе си. Той прави обратното на това, което Исус не казва, но всъщност той е издържал, защото естествено Бог му е дал сила. Така че има различен вид пост. Има огнен пост, който е 3 дни. 3 дни, в който 3 дни не ядеш и не пиеш,
постиш и се молиш и общуваш с Бог и влизаш в много дълбоки взаимоотношения с Бог. Така че със сигурност постът трябва да бъде част от живота на един християнин и той трябва да знае как и по какъв начин да пости. Има още много неща, но ние няма как да ги разгледаме сега относно поста. Искам да те попитам аз, понеже съм убеден на 100%, че през целият ти живот си постил. Има ли някаква случка, в която ти си постил и Бог ти е говорил или ти е показал нещо, или се е случило нещо свръхестествено в твоя живот? Да, има. Абсолютно има. И естествено това е момент, в който осъзнаваш за пореден път кой си в Бог и какво иска Бог да направи с теб. Аз не споделям много тези неща, но тъй като сега ми зададе този въпрос, съм длъжен да отговоря. И това го правя, за да видят хората и да разберат, че ако се дадат истински в Бог, и те могат. Няма значение кой си. И ти можеш, ако истински си посветен на Бога. Имах един период, в който постех огнен пост 3 дни и си спомням един момент, в който Бог ми е проговорил едно специално слово, което слово се намира в книгата на пророк Езекил, който казва, че този народ е бунтовен народ, но въпреки това Бог казва на пророка: иди и им кажи моите думи. Пророкът казва на този народ няма да чуе, той му казва: въпреки че са бунтовен народ, иди и говори моето слово. Бог ми го говори това на мен. И ще кажа един друг момент, в който докато се молех в стаята ми и се молех по лице, в един момент Бог започна да ми говори за времето, в което живяха пророците и как по това време те усещаха Неговата болка, те разбираха Неговото Слово, те разбираха своят призив, но всъщност хората около тях не разбираха това, което се случва. Но пророкът, който беше в интимна връзка и в лично общение с Бог, разбираше Божите чувства. И това е момент, в който бях по лице и се молех и Бог ми разкри част от твоето сърце. И ми каза отново: вземи лист химикал и напиши Божието сърце. За Неговите чувства, за Неговите планове, за това, което иска да направи. И ми каза: представи си, спомни как пророците са ходили и са говорили моето слово, хората ги слушаха и след това се прибираха и не предприемаха действия, не се покаяваха или не се променяха. Казва: и твоето време е същото. Нашето време проповедниците се слушат, пасторите се слушат, какво говорят, какво послание дават, но са много малка част от тези от хората, които слушат и след това го приемат или се променят. Понеже живеем в време, в което много от хората и част от християните все още не знаят към какво Бог ги призовава. И все още се двоумят: Бог за това ли ме избра, Бог за това ли ме избра. И част от младежите сигурно се чувстват по този начин. Затова моя въпрос е следния: как да разберем към какво ни призовава Бог като служение? Няма значение дали ще бъде в църква или извън църква. Въпросът е много добър и